картата и след това искам да я покажеш, нека всички да я гледат. Дошо, аз като се разписвам, взимам 50 лева, да знаеш. Чакай, не виждаме. Айде, готово. Добре, я връщаме обратно. Само ще ги поразцепя, добре? Обаче виж, при това разцепване не знам дали забелязахте, обаче неговата карта се я сложих в предния джоб. Като казвам предния джоб, имам предвид предния джоб е тук на ризата. Забелязахте ли това? Обаче най-вероятно не сте забелязали тази. Добре, обаче взимаме твоята карта и се я слагаме тук на кръка и виж, когато направим бам, тя изчезва. Да, обаче бях дал един телефон, нали? Къде остана телефона? През цялото време бил в ръката ти. Аз очаквам да го провериш някъде в чанта, в нещо, обаче той бил в ръката ти през цялото време. Ще помоля само да задържиш картите. И понеже нали ви казах, че телефонът няма батерия и не случайно няма батерия, понеже съм му махнал батерията и съм сложил една карта на мястото на батерията. И нека да погледнем тази карта, която е на мястото на батерията. Моля само да си стеглиш една карта. Възьми една карта. Ето една е за теб. Ето и ти можеш да си стеглиш една. Ето и за теб една. Добре, вижте си ги, запомнете ги, покажете ги, нека всички да ги видят. Запомните ли ги? И ги връщаме обратно. Само ще ги поразцепя добре, за да може всяка една карта да е на различно място и да ми е по-трудно да я открия. Макар че 4 карти лесно се справя. Добре, дай ми твоята. Само можеш ли да ми подскажеш коя беше твоята карта? Запомнете ги, нали? Добре, искам да ми кажеш твоята, виждаш ли я някъде? Не, Защото аз мисля, че е тази. Нали така? Добре, а твоята би трябвало да е седмица купа, тя ли? Не? Значи съм се престарал, малко се разцепна. Осмица с пътия. А твоята... Жани, аз помисля за твоята карта. Когато направя това, една карта излита от тестето и нека да погледнем коя и тя е валетката. Обаче виж, валетката, когато я взема е така и само когато я разклатя, тя се променя и става на седмица с пътия твоята карта. Това е само за загадата, вече моля само да станеш за малко горе. Много лъжа, да знаеш. Добре, няма Обаче за разлика от тебе, аз първо показвам после лъжа. Къде ще излъжа, да знаеш? Малко се чувствам объркан, не можах да разбера, обаче сега ще го видим нагледно. Добре, ще помоля само да си стекнеш една карта. Само една? Само една, да. Няма да гледаш. Няма да гледам. Трябва ли да я показвам? Само ти се виж. Ей, къде? Добре, дай ми я, защото аз ще я покажа, нека всички да я видят. Добре, взимаме и я слагам някъде в средата на тестето. Сега ще помоля само така да се върши. Обърни ги обратно. Ще ми трябва така само слагам картите. Помните ли картата коя видяхте? Да. Виж като направя така. Тия до тук, ако има желаящи, хонорар е. Почти като си легнат, има много странен сън. Сънувам, че съм тук на рождения ден. Сънувах, че на рожденика му давам едно тесте с карти. Искам да го задържиш при тебе е така между ръцете. Искам да си избереш един от гостите. Джулия. И Джулия в съня ми си избра една карта. И стратегът стана първото нещо беше да взема една карта и да обърна обратно в тестето, да вкарам картите вътре в кутийката и така ги оставих. И сега вътре в това тесте има една обърната карта. Айде, намери да видим смица с пътия. Ти казваш, че в смица с пътия, така? Цялото тесте е обърнато, обаче тук виждам, че има една обърната карта. Искам да я погледнеш коя е. Такова не си ги държал добре. Прецениш, кажи ми просто кога да спра, кажи ми стоп някъде. Стоп! Добре, виж картата, запомни я, покажи, нека всички да я видят. Аз не видях. Добре, не видях. Запомните ли коя? Да. Добре, и я връщаме обратно. Виждам картата отгоре и само искам да ми кажеш твоята карта, виждаш ли я някъде? Успя ли да видиш? Ами не можах. Вие виждате ли някъде неговата карта? Не. Няма я там, нали? Няма. Няма в тестето, обаче виж, всъщност искам да ти покажа, че аз нямаше как да объркам, защото цялото тесте е от десятка с пътия. Това реално знам. Направя така, това е, цялото тесте, това е няма вътре.